Здравейте хора, и сега играем Ultimate Team. Чисто нов Ultimate Team съм пуснал, преди малко си изтрих стария, факто. Ето това, което ми се падна от старата пака. Имам 3 голд, 1 бронз и всичко друго, един сребърен и всичко друго е бронзово. И сега ще играем втория матч на Online Seasons, но първия, който снимам, защото първия го снимах, обаче първо да загубих и второ аудиото беше ужасно, не се чувах аз въобще от коментаторите и сега изключих коментаторите и да може чувам аз. И първи мач го е интересно, загубих 5-4, много тъпа загуба. Но както и да е. Злако да лифта. Тоест, има екипа на Man City, емблемата на Man City, сигурно ще има и играчите на Man City. Уау, 80 рейтинг, майко мила. Той в 10-та дивизия има такива играчи. Сериозно. Чех. Той си пуснал десен бек на място на централен бек. Както и да е, като му уникални играчи. Той вътре ще изкара една точка. Обаче за кого скандират? За мен или за Man City шут? Ето първия гол, както винаги напълно очаквано. Падна и първия гол. Мисля, че един Джеков вкара, но съм обаче напълно сигурен. Ето ви без на сините фенове. Накрая му вкарат с контра. Кофти! Шанс, шут! Добре, как може така тъпо, без искам да подам то фал и той ми вкара втори гол. Аз чуя какъв да направя. Какъв гол! Какъв гол направо размазах. С първи шут към врата, нека да напомня. Това не беше лош гол. Доста хубав. Разумееш, че техните играчи са 10 пъти по-класни в момента. Майко, какъв гол! Ужасен матч се окаже за мен. Майко, просто ще пробвам кик-оф или че какво става. Его Воронин. Тук гол. Тук гол. И това е всичко за това първо полувреме. И сега продължаваме второто полувреме, където ме мачка, че той е уникален отбор, му е хипер зле. Не чак мачкат. Ако има такъв отбор, трябва да видиш доста повече. Но след тая губя. Какъв шанс! За малко да топката идваше точно в мен. Точно в моя нападател. Не мога да кочна топката, шут и... Ето казвам, всеки шут към моят вратар е гол, той е пократил много зле. Тук... Сега при този гол нямаш какво направи, обаче всеки удар при него е гол, това е зле. Сега кик-оф глич. Няма да сработи, защото моите не ме подават. Браво бе, вратарче. Трябва май по-да си купа добър вратар. Или защита. Какъв гол ми вкараха. Просто на мен ми хареса самия гол, уникален гол.
сериозен, точно по центрирането ще спрят времето. Но ми се тази, що и да бях вкарал това положение, да не бях вкарал, щях да загубя. И това е всичко за това с много скапано видео. Не знам дали ви е харесало, но все пак ако ви е харесало, дайте един палец нагоре. Чао, ще се видим скоро. И това е всичко.